Ви казах, но и с предпразничните. Поглеждаме сега към проблем сериозен за хората в Пловдивско село. Глутници, кучета тормозят живеещите в село Ягодово. Хората разказват, че има и нападнати хора. От мястото сега включваме Райна Зайкова, за да видите колко голям е проблема. Просто трябва да погледнете около Райна, колко хора са се събрали от всякакви възрасти, което според мен е достатъчен сигнал, че хората действително не спят спокойно, не живеят спокойно. Райна ще ни разкаже останалото. Здравей! Здравейте, колеги! Намирам се в центъра на село Ягодово. Нашият екип беше посрещнат от лай на кучета, тъй като очевидно сме непознати. Виждате наистина колко хора има тук. Сериозен е, казват, проблема. Последните години популацията на бездомни кучета се увеличила драстично. Вече има и нападнати хора. Аргир Гиров е човекът, който ни потърси. Добро утро! Казвате, че вече има и подписка с колко души, за да се реши този проблем? 373 подписа, внесе си ми документа и той ги задвижи по-нагоре и до сега няма резултат. Откъде се появиха всички тези кучета? Колко са на брой? Винаги е имало кучета, обаче сега се сформираха на глутници и нападат хората. И стават проблеми. Сега идват от някъде, пускат ги бусови, кой видял, кой ги пуска? Еми само сухови. От Пловдив идват с един бял бус и ги пускат така, по тъмно време, рано сутринта, 5 часа, пускат и на 10 на кучета. Вие сте казахте и нападнат от куче. Къде се случи? Нападнат пред леля ми, пред тяхната къща. Отивам там до нея да видя и то ме захапа, ама не можа да ми направи, нали, такова, ама само анцука ми такова. Как се движат жените, децата и със селото? На различни места ли са кучетата? Добро утро! Добро утро! Ами кучетата обикалят на различни места. Лошото е, когато се формират на глутница и започват да нападат хора. Не знам дали има охапани хора, но лично мен са нападали пред кафе машина, майка ми също. И за нас това е проблем. Смятаме, че не е редно да се случва това нещо в нашето. Как тези кучета живеят с кучетата? Да кажем, че вие не сте против животните, всички вие имате домашни кучета, но как тези кучета, уличните, съжителстват с вашите домашни? Разбрахме, че има доста такива дразги между тях. Ами, минавайки по улиците бездомните кучета, домашните ни любимци се дразнят, започват да лаят оттам нататък, защото почти всяка къща има домашен любимец, имаме си кучета. И става нещо невъзможно. Лай до безбожие. Страх ли ви е да се движите из центъра на селото? Разбрах, че не са само обаче тук в центъра, и по кварталите. Аз години наред излизам от къщи и мога да ви покажа палката, която е винаги с мен. Някой ми се смея, но не е за смях. Никъде не пише на кучето, аз не хапя. Аз обичам животните, но трябва да се направи нещо по този въпрос. Какво правите с тази палка? Тя ми е като... Тя ми е като, как да кажа, до сега... Аз съм спирала, защото винаги се движа с велосипед. Тоест отбранявате се с нея? Да, точно така. Добре, до нас е и кмета на селото, многократно сигнализиран от хората. Господин кмете, Димитър Дишев, откъде се появяват наистина всички тези кучета? Да, наистина жителите виждат... Бус ги разтоварва, даже в понеделник ги са докарали около 20 броя нови. В момента животинките все още са неориентирани. Една част са към промишлената зона, другата част са на околовръстното шосе. Даже имаше предпоставка за доста тежка катастрофа. Кой кара тези кучета тук? Тоест някъде ги хващат от някъде и ги изсипват буквално от буса при вас, така ли? Значи буса има надписи, умишлено няма да ги кажа по телевизията, но има надпис на буса, знае се кой е буса. Да, ловят ги, за което те получават средства, 150 лева е на глава ловено животинка. И сега са пуснати при нас, сега нашата община трябва да плати 150 лева за кучи, значи те са около 30 вече. Трябва а тя да частна фирма ли е на буса? Не, общинска. Общинска фирма? Да. А вие опитвали ли сте се с приюта в Пловдив да се свържете, да решите проблема тук? Едва ли са, хващали са агресивните кучета, но в момента има питбул с малки, и който
придружавам от едно по-голямо куче, са доста агресивни. И на, спускат се по хората с велосипеди, с към колите, така че те са в момента най-опасните. Сериозен е проблема. А вие говорихте ли с общината в Пловдив? Правихте ли опит да ги потърсите за помощ? Говорено с общината, отдел екология са говорили с приютите. Имаме график, в който очакваме тук в най-скоро време да дойдат да бъдат прибирани поне тези най-агресивните. Разбрахме, че има кучета и в детската градина включително. Как децата там? Просто те се разхождат по улицата и са намерили отворена вратата и си влизат. Те нямат ограничения, ходят навсякъде. И в училище влизат, ето деца, в училище имаме. За какво настоявате с тази подписка? Еми, или да има хора по улицата, или животните. Няма как да се съжителстват заедно. Тоест да очакваме, господин кмете, че наистина от общинския приют в Пловдив ще дойдат и ще хванат най-агресивните кучета? Ами дано, ние не сме против животинките. Не искам да ядосваме нито организациите, които се занимават с опазване на животните. Даже напротив, бих се обърнал към тях за помощ. Не може за хора, които тормозят животните, животинките, нали, да получават присъда, за хората, които ги разпространяват и ги пускат, да бъдат те така безнаказано. Идват в Ягодово, пускат ги и си заминават. Ще подадете ли сигнал в полиция, в прокуратура за това, което се случва? Да, ще подадем сигнал. Добре, благодаря ви. Разбрахте, сериозен е проблемът на хората. Дори се налага да ходят с дървени предмети, за да се отбраняват. Има нападнати хора. Подават сигнал тук от общината в кметство и полиция и прокуратура с надежда проблемът им наистина да бъде решен и да могат хората да се движат спокойно по улиците. Райна, благодаря ти. Аз недоумявам. Хората са принудени да ходят с бухалки по улиците, за да се пазят от евентуалните набези и нападения на кучета. Надяваме се да не се стигне до инцидент и някой преди това да си свърши работата.